че ще рисувам след малко. Къде ще чертая? Ако искаш вървя там първо да гледаш. Някъде в фокуси. Централно място. Крили. Само секунда, защото тук се размея. И вижте ли случайно да не е паднало? Защото... Не губите. Добре. Са килвали. То понеже... добре. Не е хубаво на ръба. Не е хубаво на страна. Чето, да. Казаха ми, че до 5-10 минути ще дойдат. Кой? София и може би... София и може би... София педагогика, кадрова коса, бухнала, черно към зелено. Аха. Да. А Митко е с козата вредичка, голата типа, да. Така обяснявам хората най-лесно. Виж сега, Мен като кажа оранжевата коса, кой? Моя жаба. Да, той ти жаба. Рижавата жаба. Оранжева жаба. С Едито не съм се коментирала миналата година изобщо, почти само за здраве и здрасти. И идва единия път отзади и ми вика, какво става жабо? Викам, ти пък къде знаеш, че ми викат жабо? И тя седи, Само да вметна, че ти като да види човек, имаш няколко жаби. В момента нямам Не обсъждаме това. това. Това ще го спрем, т.е. в момента нямам това. А утре? И гърбите не се виждат, няма да. Станеш от джаби. Станеш от джаби. Не, просто по едно време фаза, където винаги всичко беше в джаби и треки и така нататък. Сега съм много по-чила, баба, да обсъждам. Защо? Не, още в жаби. просто малко по... Следва. Имаш включени за серна. Имаш кривет. Ай, фургор. Да. А, шит. Няма, къде към 23 да ходя. Да. Добре. Или да пробвам. 115. Чувам да имаш титен отверка. Да. Имам отверка, защо? Титен. Отгоре пише историята. Е така. Да, Титен вид. историята, забавят. В стаята. 4, 6. Имам? Остеро си. Колата, горе. Тогава няма смисъл. Ами... Тогава няма смисъл. Аз вкъщи имам. В колата имам купачки с всичките работи. Добре, ама тогава няма смисъл, защото ме горе. Аз вкъщи имам. Сега да си стегна за Просто това. самолета трябва да става. Като пример. Ако не ще е нощ. Примерно има една полза и различни Пробвай емоции. да буташ пилата. Напред-назад. Да го ситиш. Предполагам, да. Мисля, че така. Ооо! Това просто искам да го стегна много. Затова. Чакаме ги тези двамата, ако не дойде до 5 минути. Те били на графиката горе и казаха, че до 5-10 минути ще дойдат, ама... Щом си казал, чакам. Тя каза, че може да не чакаме. Възможно най-много хора да обясним за таблото, да обясним. Защото с чатове много трудно се разбере. Добре, че. Лека нож, Вики. Аз слушам. Чакай. Като пашко. От тук, кои се всички са гласували в клуба, нали? Ти гласува? Ма ти... Да, ти не гласува. Ти нямаш... Чакай, трябва да ти направим телеграма на тебе, да. Ти не програми, разбираш? Въпросът беше дали ще му се направим таблото. А да може да направим. Аз не мога да работя с това. Който ще направи крайния вариант. Спешно ми по-то. Аз не мога да направя. Може да работиш с приложение дигитално да работиш. Така ли? Да. Ами те, в смисъл, винаги по-добре и това дали можеш сам да се опиташ да си направиш таблика или държавно място помощ. Да. Слушай. Само една шеста го поставя. То е ясно. То винаги там е шанс. Аз си дам селски души и правим. Да, ето не. Ето какво искаш да Може да бъде с цвята. Чакайте, ще смъкнем с това. Чакай. Той вече е оне.
Някой може да е тук? Млади са е там. Да има още на Крис, ако искаш отдолу. Има място в клуба. един там. За мен. Всеки да си хваща по едно от стъпалата. Не си зова, просто няма. Някъде там, да. Чантите, ако обичате тук, да не се блъскате. Такова трябва да се вземе. Трябва да настанете. Тук ще сложим още един стол. Има ли? Вече знаеш какво пише. Това е там, да не се блъскате. Къде се? Винаги е сложно. Чакайте се. Трябва ще си бил правил. Ей, тук един не дойде, ти ще обърне малко нататък. Може някой да се шпуди да се облегне на бюрото между тях двамата. Това виждам като вариант. Да направим място. Следвам пастелната петка, не сядаме. Всеки друг на пола. Аз ще отсъдя още един. Или с крем. Само да се Ревърсите. В принципе, без успочатка. Не се надо птичка. Птичка. Мен не знам колко е. Казвайте се как така Не, тулей. волята. Волята. Ами, някъде тук седни. Ама не, тук пред дъската ще ми пречиш. Да, нещо такова. Добре, това е, нали? Няма повече. Да има, няма повече места. Първо ще почнем. Ще ви обясня какво трябва да направим за края на семестъра, началото на втория, финалното, изложбата, какво трябва да представлява таблото ни. После се запознаем с това такова и ще продължим нататък. Така, идеята е следната. Аз съм го обяснил, но пак ще го кажа. Керактер табло, което ще е с размера печатния лист 100/70. Рамката, която ще вземете, вчера ви писах за нея, тя е от юска. Всички трябва да се вземете такава, да може, естествено, да е еднообразна. Тя е 60/90. Значи, какво искам аз? Ако това горе-долу, нали? Ако това е 100/70, това ви е печатния лист. Той няма значение, освен това да го дадете на нищо, на рекламната агенция да ви изпечата работата. След това имате рамката, която е 90/60, което означава, че с 10 см от всяка страна. Това нещо е 60, което е 90. Това ви е рамката. Рамката представлява тези големите, където са Супермен, Justice League, тук на Марвел и Дявол.
Това ви е рамката. Тя естествено, както виждате, е черна. Доста така стабилно черна. И какво искам от вас? Идеята е да не правите долния размер 90 на 60, изображението ви, цялото приключеното табло, да е баш по рамката. Ами ще трябва да оставите примерно тук 5 см от всяка страна. Видимо тук да стане 55 на 85. И това фактически ще ви остане като едно бяло пространство тип паспорто, където да не е точно по ръба на рамката. И това вече, тук, това ви е таблото. Като таблото, нали, сега не е задължително да е това, което сега ще ви кажа. Таблото е тип това, което съм показал, но какво искам да има? Значи, както ви се казва комикс, името, самото заглавие, примерно феноменалният картоф трябва да е. Да, както и да е. След това си определяте някакво пространство, вашия главен герой или филма. Примерно една фигурка, две фигурки, три. Като амфас, гръб, 3/4 да ги има всичките. След което мога да пуснете тук едно прозорче, естествено направено като хората, не просто бял прозорец с някакъв текст. Нещо подобно, където тук ще ви е историята, което трябва да е 5, 6, 7 изречения максимум, да може да отпише какво ще се случва. Като не е този ще отиде, ще наръга или си кой си някакви такива. Не, Като резюме малко. Резюме, точно. И отдолу, ако ви остане място, примерно няколко пози на главата, на главния ви герой. Дали ще е 3/4, дали ще е анфас, дали ще е засмян, дали ще е разерен. Това е. Като ако искате, ако някой смята, че много се работи по тази насока, може да направите още едно такова табло с корицата на комиксите, което е тип илюстрация. Да описвам. Корица, виждали сте всички корици на комикси и така нататък. Някакви въпроси? Всички разбрахте. Вчера пуснах едно запитване в групата, който може да се справи от началото до края сам. За тези, които не могат или пък искат някаква помощ, накрая, като наближи малко, ще ви кажа. Идеята е да имате, за тези, от които искат най-много помощ, идеята е да имате всички рисунки на отделни файлове, да са добра резолюция, чиста точка и така нататък, за да може после да ги композираме, да ви направим таблото. Рамката трябва да отидете да си я вземете от киоска. В момента е намалена на 20 лева, че е страхотна цена. По-ефтино от това не може. И вече като стане време, ще ги пуснем всичките едновременно за печатане. Не е някой да си ходи по-отделно да се печата и така. Защото като ги изпечатаме на куп, ще излезе една идея повече. Да, така, някакви въпроси, нещо? Да, кажи. Илюстрацията и тя ли да е същия размер като... Коя е илюстрация? Примерно... Корица? Да. Да, всичко да е по този начин. Добре. Ама как да я направим, ако е 90 на 7, 60... 90 на 60 е рамката. Да, ма... Самото изображение... Нали ли да се прави същия размер или може да е по-малък размер? Не, ти мога да направиш по-малко, после да го сканираме, да го увеличим, да го отсветим и така нататък. Демек се работи на файл до 170, какво остана? 90 на 60, 180 черно по рамката на страни. Да, ви сега.
170 това ти е файла, който ще им пратим на тях. Те да го изпечатат, защото листа ще е толкова. И ние вече после ще срежем до 85 на 50. До 90 на 60. За да може да ти остане едно бяло пространство преди рамката, защото вижте плакатите как свършват в рамка. Идеята отстрани да има като бяло паспорто отстрани. Да не седят изразни. Да не седят изразни. Да, нещо подобно на Invisible плаката, но ще е равно от всички страни. Да. Идеята е самото ви изображение е това нещо, където ще са картинките. Да е 85 на 55, да си го... Защото, вижте сега, не всеки ще работи на бяла повърхност. Примерно тук самият ти борд, фона, може да е някакъв друг, може да направиш някаква картия, изрязана, някакви релефи да сложиш петна, на всякакви такива работи. Затова въпросът е, където ти е мястото за рисуване, да ти е това нещо. Тук е да си остане бяло, и това ти е рамката. Ние после ще ги изрежем. Тук като ни дадат листите 100 на 70, това нещо ще го изрежем до рамката. И ще ги рамкираме. Изложбата е на 12 март. Може да запишете 12 март. Говорено е с декана, официално, откриване и така нататък. Като за дигането ще се разберем допълнително, но нека първо снимем там. Някакви въпроси? Нещо неясно. Питайте, ако има, ще го обясня, ако трябва пак. Значи вие работите дигитално? Не. Всеки работи както иска. Въпросът е крайния вариант, плаката. Не го наречем плаката. Плаката да е дигитален. Вече ти скиците можеш да работиш на А4, да сканираш, да си ги преправиш в Photoshop и така нататък. Крайният вариант, плаката, ще е дигитален. Да, няма да рисуваме с темперни блюди такива. Да. Да. Тук имаме А4 скенери, обаче ако рисувате в по-голям формат, може да се сканира пак на А4 сегментно, на 4 части. Да. Тук има доста добър скенер, така че... Там се вие сканира 2004. Да работим с Photoshop. С каквото искате, няма проблем. Въпросът е после най-вероятно файловете, които ще ви искам, ще са на Photoshop. Защото аз държа Крайния файл ще видя с коя агенция първо ще работим. Те мисля, че натив JPEG. Да. Въпросът е как се печата да е цимик. Разбира се. Ако ще е цимик, трябва да е. Да. И няма ограничения, ако искате може да е черно-бяло, без цвят, ако искате може да е фул цвят. Но нещо горе-долу, което искаме е това. Трябва да стане. Вече дали искате да направите 2, 3, от вас зависи. Но задължително по един. За тези, които не се занимават. Okay. Okay. Така. Сега, днес съм ви подготвил. Ще си говорим за инкване на комикси. О, нещо смешно? Не. Ти просто си днес си говорим за инкване на комикси. Някой от вас запознат ли какво точно е за този процес? Знае ли за какво говорим? Плюс-минус, кажи. Нещо като финалната фаза на аутлайна и също щриха. Да. Настиляване точно. Да. За изпъкне реално. Точно на настиляване. Като... след малко ще ви прочета. Приготвил съм, пак ще ги накача. Това настиляването е повече при мангите. Японската. Не само, но в комиксите, където, нали? Основно комиксите са Европа, Америка и Азия. Като
Да. Европейските комикси много се доближават вече до американските, с изключение на това, че тематиките са различни. Европейските комикси са по-ориентировъчно на историческа тема, sci-fi и така нататък, като американските знаете, че там е супергероите. Там е основно това се прави. Но като начин на правене, като разработка, мисля, че всичките се предпокриват. Приготвил съм ви няколко книги, пак ще ги кача, където си играх да ги търся, които мисля, че са доста полезни. Тази е първата, която мисля, че е най-готина. Казва се The Art of Comic Book Inking на Гари Мартин, където мисля, че над 200 страници ви прекарва през абсолютно целият процес, как се прави Comic Book Ink. Като, забравих да спомена, Comic Book Ink или инкарите, така наречените, това си е отделна професия. Процеса на комикса, знаете, че си има човек, който пише историята, човек, който рисува рисунките с молив, пенсила, така наречения, човек, който инква, инкър, и колориста, който е човека, който оцветява. И накрая, естествено, си има редактор на всичко това нещо. Естествено, някои хора правят и трите неща едновременно, или две неща, или пък направо целият комикс. Но тук конкретно става въпрос за инкване в абсолютно всички книги, като вие вас си ги разгледате, защото съм ви приготвил и нещо като домашна работа. Така че... Но ще ви пусна едно видео, като този човек, мисля, че в момента е един от най-известните инкари за DC и за Marvel. Но ако ме виждате, ще се преместите малко. Ще бутнем телевизора. И после вече ще ви изчита. Не е много, 20 минути. For anyone that wants to learn how to ink, what do you recommend? Inking is a beast. Inking is a totally different way of applying your skills. That if your heart isn't into it, I will tell you right now, stay away from it. Okay? Because although it is good to learn the inking stuff, because you have to understand what your pencils. Ще го слушаме човека и евентуално после ще говорим. Защото реално нещата, които казва, са полезни. Understand what line quality and line work that you're doing. That's good. But I've seen too many artists who's trying to pencil and ink and color all at the same time, and then their artwork is really shaky. So what I like to tell people is this: pencil first. Practice penciling first. Understand anatomy, understand shading, understand cross-hatching, understand value, understand proportions, understand all these things before you decide to pick up a pen or a quill and ink. Because if you're inking on a shaky object, the inking is going to look shaky. Then the colors are going to make it look even shakier. Sometimes I've seen colors save shaky pencils and inks. I've seen that, but it still looks kind of shaky. So I coming from my experience, I say stick with one, practice one, and understand one. If your heart is into inking, then ink. Ink 90% of the time and just pencil 10% of the time. Don't give up penciling because you want to understand anatomy at the same time, because inking, a part of inking is understanding the fundamentals and the principles of penciling. You have to have a good sense of it to be a good inker.
But what makes you a good inker is that you have steady hands. You understand the materials that you're working with. You understand how to push blacks and whites, how to create gray areas, how to create nice little cross-hatching lines and keep it looking steady and consistent and smooth. Once you understand those things, then it makes you a better inker. You might be a messy inker. Understand how to make messy art. Understand how to make messy lines. You have to understand all that stuff, but you're applying this messy line on top of a sound structured anatomy. So you have to understand all these things before you decide to, I'm going to ink this. Okay? So inking is kind of finicky. It's one of those things that if your heart isn't into it, then stay away from it. Stick with penciling. If your heart's in colors, then stick with colors. But shy away from doing all three, because I promise you it will weaken your portfolio. If you have okay pencils and horrible inks, that just takes your portfolio, a couple notches down. So you don't want that to happen. So if you have a portfolio and you're trying to show any comic book work or anything like that, and you're better at penciling, only show pencils. Don't show any inks. If you're good at colors, show your colors on top of someone else who has better pencils and better inks than you. If you're a good inker and but you're shaky with your pencils, ink another penciler who has stronger pencils than you. If you can find the pencil work of another artist online, get it, download it, create a blue line image of that, and ink that. That will absolutely help you way better than you doing your pencils, inks, and colors in all three stages of shaking. And I understand because... Окей, спирам за малко да ви кажа. Blue line, каквото каза той. Какво значи това? Комик бук артистите, когато рисуват, след това го дават на инкъра. Нали? Често се пращат файловете в интернет, естествено. След което инкъра, първото нещо, което прави, е да го прекара през Photoshop и да му сложи така наречения non-repo blue. Какво значи това? Има специален шейд на блуто, на синьото, където след като приключат вече, нали, финализирали се инка и примерно има някои места, които са ги пропуснали, не са искали да ги правят, защото все пак самото инкване не е просто да следиш молива на човека, който е рисувал молива, но и да допринесеш по някакъв начин. Примерно, ако някакъв обем не ти харесва, да го правиш. Някоя линия не е там, но за да не го трият и да се сипват хартията, го слагат, го прекарват през това блу, където после вече като го обърнат пак дигитално, демек да го сканират, като го сканират, синьото не излиза. В смисъл тотално. Просто самия скенер не отчита този цвят. И това, което ще ви дам после, са тази илюстрация, да се упражнявате, но това е всъщност синьото, за което говоря. После ще ви дам и файла, където конкретно в Photoshop може да си го настроиш какво е това синьо. Защото, нали, все пак е специален цвят. Но за това говори той в момента. Мисля, че ме разбрахте, нали така? Идеята е просто да не... когато го оставиш само на молив и рисуваш върху оригиналната, също другото е да не рисуваш върху оригинала. Защото като си направиш няколко копия такива, ако примерно това не ти харесва финалния вариант, веднага мога да хванеш още едно и да почнеш на ново. As an artist, I know what it's like when you just want to do, you just want to perform, and like you have this idea in your head, you just want to get it out, and you just want to draw, you want to do it all, and that's fine. But for a portfolio piece, you want to put your strongest foot forward, you want to put your best foot forward. So
I would stay away from inking if you're not as strong of an inker. If you're way stronger as a penciler, only show pencils. Също така не се демотивирате от това, което говориш, защото в момента говори, ако не ставаш в това, не дей да го правиш. Идеята, нали, той тук конкретно говори за хора, които искат да се занимават супер професионално с комикси, нали, такъв да пращаш постоянно неща на Marvel и на DC. И неговата идея е да пращаш неща, които си силен в това, защото там нещата се делят. Тук при нас е малко по-различно, нали, да не се демотивирате. And the other thing I can say, there are other techniques I can talk about, but it'll take another 2 hours. What I would say is you have to understand how to pivot your hands, how to control the depth of the tool that you're using, how to rotate the page, how to angle your body, your shoulder. You have to understand all these things when you're inking. So techniques is key. Technique is what's going to keep you grounded as an inker and get you locked into your area, your zone. That's and make you perform and keep you going and make it solid. And understanding the ink quality that you're using, the types of inks you're using is another thing. So you have to test. You have to play around with it, changing from a pen to a quill to a brush to a marker to a fat Sharpie. All these things are parts of the tools that you want to learn. So if you want to, you can take my workshop, Comic Pro Boot Camp. It's Comic Pro Boot Camp. You can take that, and you can learn how to ink and how to better yourself as an inker. Because that's something that we've been working on with Will Sportasio and Carlos Viana. So we've been doing that for a while, for a couple of years, and Alex Sinclair comes in with his colors and makes it even better. So, but yeah, take the workshop and just try your best. Hey guys, if you're interested in learning from Ryan, he just put a tutorial going through the fundamentals of drawing up on Proko.com. In it, he teaches the skills that he uses every day as a professional artist. The course has about 1 hour of lectures and 3 hours total of unnarrated demos. There are also assignments and exercises you can do to improve your craft. If you'd be interested in learning more, check out the link in the description. Thanks, and back to the video. How do you know when you're good enough to start taking professional work? I'll tell you a true story. When I was in the 8th grade, I was already doing commissions. I was doing commissions for other students that wanted me to draw pictures, and I would only charge them 50 cents at the time. I would charge them 50 cents just to draw a nice portrait of their mom or whoever they wanted to. And it was one of those things that I did when I'm young, and part of that was, hey, I can do it, and I wanted to try it out. So let's just go into it. Let's just start doing this. So the way I kind of look at it, from what I've learned throughout the years, is that fear can hold you back from progress. Fear can hold you back from growth. So you have to take risks. You have to take that chance, even if you make mistakes, even if you know you're going to make a mistake, even if you're so not confident with yourself and you're at the point where you just want to just hide, or you don't want to show any of your art. You still have to break out of that and show it. You need to do something, because sitting in a corner and just drawing is one thing, but when you draw in front of other people, there's certain freedom that comes out of that, a certain growth that comes out of it, because you gain this experience within this gray area, because you gain this experience of performing in front of an audience. It loosens up all your rusty areas. I say just take the risk and just do it. Don't wait. Don't let opportunities go by and you don't take advantage of it.
You need to jump on these opportunities and perform and do as much as you can. And the one thing I would say is to not ever let money or the value of your art or your time get in the way of the opportunity. Because if you don't take the chance and you don't do it, then you don't gain experience. And experience is the most valuable tool that you're gonna have in art, because you need to have experience to keep moving forward. And art is a forward progress medium. It's something that you use to not only build yourself and motivate yourself, but you build an audience and you motivate that audience, and so you have to be able to constantly move forward, constantly evolve, constantly change yourself, and don't restrict yourself from thinking, from expanding, from trying to better yourself and better the other people around you at the same time. How do you make art financially sustainable before you start making money? The life of a starving artist. I've been there. I remember when I would open my fridge and all I had was water and crackers in my fridge. So I've been there, struggling to pay $700 a month. Struggling to pay $700 a month. It's something that many artists find themselves in there. But one thing I will say is there's advice that was handed down to me from when I first came to the industry, is that your art is the platform that's going to deliver you and take you far into the future. Consistency is key, and if you don't perform consistent art that's top notch, then you're pretty much shoehorning yourself. You're putting yourself in a corner where you might get 1 or 2 jobs, but you won't get repeat jobs over and over. You want to be able to put yourself in a position where you are well sought after. You want to put yourself in a position where you have multiple directors, multiple producers knocking on your door, wanting you to just put a little bit of touch on their project. Come on board, help me out. We love your vision, we love your art. Come on board and help us out. And they can give you contracts and everything. So the thing is that you want to be able to get yourself there. The only way you're going to get there is to consistently perform your task, or consistently better yourself as an artist, these are the steps that literally takes you out of the poorhouse. Okay, if you're okay, if you're well funded, or you're okay with being broke, or you're okay with just surviving and struggling, that's one thing, and you just want to sit here and you just want to draw. Hey, that's you, because I wouldn't say it's bad, I wouldn't say it's good either, because art is freedom. Art is expression. So if that's how you choose to express your life, and that's how you choose to express your art and your talent, then go for it. But at the same time, you have to look at your surroundings, you have to look at your support system that you have. You have to look at all these things, and you have to figure out how am I going to participate in this? How am I going to use my art to participate and drive and spearhead this support system that I have, or I need. So you have to think about all these things and get your mind right. Figure out how am I going to use my art to generate some form of income. One thing I can say about me is that in the path of building my career, I realized that, hey, I can make money with my hobby. That's pretty cool, So that's one thing I try to tell a lot of people is, to me, I feel like that's successful. I feel successful just from that.
It doesn't matter how much I'm making. It's the fact that I have the freedom to do my art, to do what I need to do, and still generate an income out of it. So I've been on both sides. I've been on the poor side, and I've been on the side where it's just like this, godly amount of money just coming in. So I've seen both sides. Като допълнение искам само да кажа. То не е допълнение, по-скоро. Като единственото нещо, което аз искам като задължително да направите е точно това. Инфането. Вече как, по какъв начин, зависи от вас. Защото все пак той показва един от многото начини. Но има страшно много варианти на този тип инкване. Човека работи за DC и за Marvel, там си има едни стандарти, където вие ги виждате по какъв начин. Но има някои хора, които работят пък на петно, има някои хора, които оставят само на контури и вече разчитат повече на цвят. Това също. Но задължително искам да се инкват нещата. Аз показах примерно нашото табло, където го правихме на моя комикс. Видяхте рисунките, те са на молив само. Така че това е като грешка искам да го подхвърля. Говорите за тази задача, като правят? Да, сега когато и за напред за комиксите, когато почнем вече да правим панелите, задължително инкване. Дали ще е дигитално, дали ще е на ръка, пак не ми пречи, но по някакъв начин. Защото все пак това е като едно от изразните средства на самото изкуство. Няма как да минеш с него. Защото малко или много, когато го оставиш без толкова сериозен инк, вече отива към някаква илюстративна такава книжка. С тънкописци си това, не е реално? Естествено. Той в момента работи с тънкописци. Като материали, вие сте виждали всякакви тънкописци има. Някои хора работят с четки, с туш, но повечето хора работят с тънкописци. Едно време, когато не е имало, естествено всички са работили с четки и с пиродръжки, пера и пиродръжки. Но вече от вас зависи какъв подход искате. Това нещо, когато си го нарисуваш. Примерно, аз съм човек, който рисува изцяло дигитално, вече като си купих таблет, но преди пък сканирах молива и го вкарвах в програмата и си го инквах там. Така че варианти всякакви. Това за синьото, където ви обясних, това е изцяло метод за ако искаш да работиш на ръка, на истински материали. С перота, с туша и така нататък. Вече това няма никаква полза да го правиш на дигитално, защото дигитално там може да махаш ли или можеш всичко да правиш, може да триеш. Свободата е по-голяма. Така. As of the spectrum, and I think I can talk about this a little bit. And I'm choosing not to be in a poorhouse. I don't want to be in a poorhouse. I never ever want to be in a poorhouse. You just have to, one thing I can say is that artists, because of all this freedom that exists in art and the ability to express, is that you just want to do, you just want to express. So you kind of put aside this business side of you, and you just in the house of just perform, just do, just perform, just do, and the money comes in, it comes in, and you're not too concerned about it. I think a well balance of both performance and business is where you need to go. If you're all business and you're not performing that much, that's one thing, if that's what you want to do, that's fine, you can handle that, but I would say don't give up on performing, because performing is what keeps you connected with the audience. Performing is what keeps you relevant. Performance is what keeps you crisp and sharp.
So you have to have a well balance of both. But at the same time, you need to generate some form of income. So you have to find a way, based on current technology, to put yourself in that situation where you're generating some form of income. You don't want to struggle, but at the same time, this industry does comes in waves. There are times when you just it's a crap ton of work, and then there are times you can go 3 months and there's no work. It can happen, so you just have to be able to understand what you're getting into, how to balance it and how to control it. And this, I can only tell it to you from my experience and from what I understand in the industry, but we're all individuals and we're all coming into this with our individual minds and individual action, individual directions. So you want to be able to adapt and take some of what I'm saying and make it work for you. You might have find a way to make it work really good for you, and then some of you might struggle to figure it out. I think that's all part of growth. That's all part of this market of freedom that we're tapping into, and we're trying to connect and express all these things. So, how do you move past fundamentals into making commercial art? This is one of the struggles that I have, because I came from the fine arts background, so I understand, when you look at a blank canvas and you need to just perform and create and just make something amazing out of it. And then on the other side, I also came from the camp where a script is handed to me, and it gives me guidelines, and I have to just perform. I have to craft my skills and my art to fit these guidelines and execute. So I've seen a little bit of both. The problem I was expressing earlier is that I have been performing off of scripts for years and years and years. So going back into the blank canvas stage and just figuring out something to do, sometimes it's a little bit hard for me to get my head wrapped around it, but I don't like to go too long without doing that. I like to have some form of balance between both, where I'm doing just normal work and then there's stuff I really want to do. So I try to balance both. I try not to get rusty on either one of them. Because the longer I go, the longer anyone goes, the more rusty they're going to get. If you don't go, if you go about 4 or 5 years and you don't do any push-ups, and then you suddenly do some push-ups, your arms are going to, it's going to hurt. It's not going to feel good. You're going to be rusty. You're going to do 2 push-ups and then you're going to give up. I haven't done push-ups in 5 years. So you don't want to get to that stage. You want to stay warm and keep warm and constantly push yourself. So what I like to do is part of that motion, part of that energy of staying relevant and just crafting my skills is I try my best to learn from all the artists around me. No matter the art style, no matter what they do, I look at other artists and I look at how they do certain things, and I'm like, okay, I kind of see how what their line quality is. I look at this one, I love how they apply their colors. I love how this person builds something in 3D. I love how this person paints something. So you just kind of look at all of it, and then you try to incorporate it into your art style. And for me, that avenue, that direction of getting up and just trying a different art style that I've never tried before, or doing something I've never tried before, it helps me crisp up, my core art style, the things that I do on a daily. And when a job comes in, and the job might require me to go a little bit more cartoony, I can do that. If it requires me to go a little bit more stylized, I can do that. If it requires me to go a little bit more comic book, traditional comic book, I can do that. If it requires me to go painter style, I can do that. It's because I've been jumping around from different styles. I try my best not to stick with one style
and only go in that direction. I think the reason why is because I'm pretty much really comfortable with myself as an artist, pretty much real comfortable with me as a creator or a creative person, that I don't need to stick with one style, because there are many styles out there, and for me to just stick with one style means that I'm pretty much, you know, putting myself into one box. I don't want to be that artist that puts myself into one box. And then at the same time, on the other hand, I have a ton of ideas in my head. I want to just perform. I just want to just express myself. You give me a piece of paper, I can take it left, I can take it right, I can take it up, I can take it down, I can do whatever I want to with this and just make something happen with this. This is where I think where a lot of artists need to be to stay relevant throughout their career, because if they're only doing one job, one style, at one company, what happens when they pull the rug from you? You're gonna go to another company saying you can only do this one style, this one job, in this one direction. You know, what if they're requiring you to jump from one team to the next and you can't do it because you haven't been performing or you haven't been practicing other skills? You have to be able to you have to be malleable, you have to be able to be adaptable to any team that you jump on, that you're introduced to, because you never know what can come up in the future. True story, there was a company I went to a while back, actually it was Sony. I went to work at Sony, and when I joined that team, I remember walking around introducing myself to all the other artists and just getting to meet people and just happened to, you know, who are you? Let's go to lunch, you know, type of thing. And part of that, I was asking them, what do you do? What can you do? And I remember asking this one person, he said, oh, I'm a texture artist. I was like, that's all you do? He's like, yeah, that's all I do, is I just texture. I said, okay, and what's the next one? What do you do? Oh, I'm a rigger. I said, all you do? Yeah, that's all I do. I said, okay, all right. I was this guy, what do you do? I'm a modeler. That's what I do, but I just modeled. Can you draw? Can you animate? Do anything? So they say, no, I can't do that. I just model stuff. So I'm like, okay, cool. In 2 weeks after that, they laid off 20 of those people and they only kept 5 of us. And all 5 of us can multitask. All of us. All the others were just, they can only do one thing. So the team, so Sony pulled up 5 of us in one bucket in one team, and then they started to rebuild that team around us. And they started to get to, because they made us the core of that department, and then they just started to rebuild around us. So to me, when I saw that, I'm like, wow, okay, there's not much they can do with the other artists. You know, they can only do one thing. And what if the job changes? What if a new direction comes in from up top that says, hey, okay, we're moving in another direction, blah, blah, blah. We need to start doing this and doing that. So things like that can happen. I've personally seen it. You know, and not just with me, I've seen it with other teams. I've seen it, you know, too many times. So things like that can happen. So I say you need to be able to diversify, to be able to adapt and just keep branching off and just play around with as many art styles as you can, because that's only gonna help you in the future. So you decided that you want to learn how to draw comics. Okay. Какво ще кажете? Мисъл, за мен е това, което го направо, особено американците, това, което правят с инкването, изкарва оригиналната рисунка на светлини години по-напред. Сега, аз съм ви спринтирал това изображение, което намерих безплатно. Това е за упражнение, ако някой иска за другия път да се пробва, да ви покажа. Идеята е да го направите на ръка, не дигитално. С туш перо, тънкописци. Ако забележите,
забелязвате към края почна да използва бели маркери, също може да използвате коректор. Не съм 10-11 бройки имам, мисля, че. Може би защо едно момче, което днес не можеше да даде. Окей. Идеята е не да следвате изцяло рисунката на човека, но и да допренесете по някакъв начин за завършване на това нещо. Ти искаш ли? Кой искаш още? Имам още... Ето за тебе. За тебе. Това ще го кача в групата, може да го изтеглите, ако някой е останал без такова нещо. Но като задание, другия път говоря за вторник, не за петък. Искам да ми ги покажете какво сте направили. Също така искам да сте написали краткия си текст за историята, кой какво ще прави. Да видим как ще го формулирате. 5-6 изречения. Повтарям, не се разливайте много. Но да е достатъчно добре структурирано, за да може, като дойде някой, като го прочете, да каже, да, това се случва. Окей? Добре. Така. Лекцията, която е така наречената, няма да ви изчитам, ще ви кача. Всички книги също ще ги кача в Телеграм, но ви съветвам да ги разгледате, защото няма да се супер полезни. Освен тази. Ако забелязвате, човека не говореше много за това как става самия процес. Говореше, че реално, както и през всичко останало с изкуството, стига да си достатъчно отдаден на нещо и да имаш откъде да гледаш. Всичко мога да постигнеш, ако си достатъчно ентусиазиран. А не да казва, тая линия правиш, защото така не начин. Самия начин, по който той подхождаше, беше абсолютно логичен. Как прави материя, нали, че примерно водата е по един начин се изобразява, самия костюм, примерно ръкавицата му от едно нещо създадено, костюма му от друго. Това нещо се личеше. Формата, посенките, откъде идва светлината. Тия неща не мисля, че има нужда да ви ги казвам. Но вие ще си пробвате. И това нещо естествено го мултиплицирате. Не е проблем. За да не се чувствате, че като го локате, примерно нещо като стане. И е край на света. Но тук е достатъчно добре обяснено. Няма смисъл. Но другото, което ви съветвам, да си вземете естествено и правилните инструменти. Все пак. Ако ще работите за напред детално, окей. Но ако ще работите на ръка, ще ви трябва доста голям набор. Поне една пиродръжка с няколко пера, хубави тънкописци, има от тези, където са с четка накрая. Да, не знам как ми се вика, накрая като четка. По-тънки, по-дебели маркери, белия маркер също много помага, коректор. Не ги бърка
какво ползват на самия лист, защото крайният продукт винаги е дигитален. Като го сканират, винаги могат да го правят, каквото идея. Защото все пак, нали, коректора остане в такива по-странни линии. Ако е от този течния, нали, не говоря за дето е лентата, естествено. Но да. Ако сте разглеждали комикси, ще забележите и самите, тук ще видите и самата еволюция на инковете. Примерно, сега като го видите това и като го сравните с това, което той направи, нали, разликата е огромна тук. Преди години са го правили по по-различен начин. От гледна точка на това, че е било по-опростено. Сега, може би от 90-те нагоре, много се разчита на хубава рисунка. Хубава рисунка. Може би остана време, мога да пусна. Един от любимите ми артисти, комикс Клуб, е Тод Макфарлен. Тод Макфарлен за мен е много готин човек, защото той не само е художник, той е писател и бизнесмен и реално той е превъртял играта от всякъде. В смисъл, до такава степен в момента героя с най-много броеве, сингъл броеве, който не е DC и Marvel, е неговия. Това е Spawn. Мисля, че в момента е към 450 броя. Най-добрите фигурки, екшън фигурките, може да видите тук, даже които събирам и аз, са неговите. Най-добрите статуи, които са на пазара, пак са неговите. В смисъл, този човек абсолютно мога да се науча много неща от него. Не само как се рисува, как се пише, но и самия бизнес. Той е от оригиналните създатели на Image Comics. Image Comics, това е публикация тип Marvel или DC. Не знам дали сте ги чували Image Comics, но със сигурност сте чували Spawn. Със сигурност сте чували Walking Dead. Със сигурност сте чували Invincible. Това са така най-големите им хитари. Но интересното е, че даже в момента третия ми доклад за докторантурата е точно за тях. Тяхната история е много интересна, защото реално създателите, оригиналните създатели на Image Comics, това са художници от DC и Marvel. Но в Америка DC и Marvel, когато отидеш да работиш за тях и си примерно човека, който рисува Spider-Man, в случая е бил Тод Макфарлен. Когато ти измислиш един нов герой, който се оказва много популярен, човека, който е създал Venom, е всъщност Тод Макфарлен. Този герой си остава за Marvel. Той не е твой. Нищо, че ти си го измислил. Самият ти контракт, когато подписваш, когато работиш за тях, е по този начин. И много от тези художници тогава, един от тях е създателя на Deadpool пък. Друг е Джим Ли, който също сте го чували, този Супермен е негов. Така те по едно време им писва от това нещо и решават, дайте да си направим собствено издателство. И интересното е, че до тогава това са били най-продаваните художници. В случая, мисля, че даже на Джим Ли, забравих точно номера на броя, X-Men прави, е до момента най-продавания комикс Single Issue, който е, нали, тези малките издания, става въпрос, около 8 милиона копия, който този рекорд мисля, че до днешно време не може да се обърне. И много як вакуум става, когато топ артистите от компанията казват аз съм маха. И решават да създадат тази нова компания, която се казва Image Comics. Image Comics
най-интересното, което е при тях, е, че когато отидеш и работиш за тях, всичко се остава за теб. Което до тогава, до 90-те години, никой не е чувал за такова нещо. И реално те създават имидж комикс и всеки един от другите артисти се създават под студио. Като нали, Todd McFarlane Productions, Роб Лайфелд, който е създател на Deadpool, беше нещо от сорта на Лайфелд, нещо си не мога да се сетя, но всеки се създава под студио и почва да правят комикси. Тези комикси, които създават те, пак естествено са абсолютен бум. Има, може би ще го гледаме скоро, има една много яка документалка точно за този период, но как да е, носи лесна представа. This is Todd McFarlane, and today I'll be answering your questions from Twitter. This is Comic Support. At Rikus Minas, what is more important in a comic, art or story? Here's my complete and utter bias, and I'm going to my grave with this answer. I can sell a book that is drawn by Michelangelo and written by my dog. I can sell that book. But what I can't do is sell a book that is written by William Shakespeare and drawn by my mom. At J.N. Espinoza, he asked, what's your favorite, not necessarily most valuable comic book in your collection? I actually have a copy of Action Comics #1. This is a reprint. Historically, this is when superheroes began. It's also the first appearance of Superman. Recent issues have sold for like close to $4 million. There's a couple things that drive the price. One is it have historical significance. Two, way more important, is the first issue. Three, it happens to be the introduction of a new character. So if you happen to have the Fantastic Four issue that has the first appearance of the Black Panther, that issue is going to be way more expensive than the issue before or after. At Jedi Gavin asks, why are so many comic book illustrators scared or unable to draw feet? Here's the first rule in comic books that every comic book artist is taught. If in doubt, black it out. If you're not good at something, hide it. If you can't draw feet, make sure that they're always standing in thick grass. Here's what our big goal is in comic book. You have a 2D piece of paper. That means it's flat. And what happens when I now take webbings and I put webbings back behind him, it goes through his leg, comes back up and around here. I create this sense of volume. The moment I put an arm in front, I've created a plane. And then, if I turn my hand and I break it down at an angle and I do something with my finger, I've created 7 or 8 more planes. Then what happens if I turn and I put my hand back behind it? So I've got foreground, midground, background. But then what happens if I'm doing Spider-Man and I put the foot up on top of it? Take 2D and create as much depth as you can, and you're going to be a hell of a comic book artist. At Not So Riley, is Comic-Con even about comic books anymore? When San Diego Comic-Con first began, was it 95% about comic book creators, comic book stores, comic book paraphernalia? Yes, yes, and yes, right? It was held at a small little hotel in a basement. Maybe a couple thousand people attended. That was in the 70s, early 80s. Now fast forward, what is Comic-Con? Now it's literally every walk of life. Do I think that there's something in that building for everybody? Of course there is. It is literally pop culture. At Mercan asks, what's the difference between comic and graphic novel? A comic book is what you see here, right? It's sort of what you're used to. It's pretty thin, pretty flimsy, usually 20 pages of interior artwork. Cost maybe $4. A graphic novel is more of something like this, that basically is 4 or 5 issues put together. A true graphic novel, though, somebody saying, I don't want to do 5 issues of 20 pages, which equal 100 pages. I want to do all 100 pages in one book. At Silly Rabbit 442 asks, just got done watching Venom 2, the movie, and now I want to learn how to draw Venom. Venom to me is, he's got a big eye, right? Make sure you have a big eye, and his eye's a little bit sort of craggly because you don't want it to be smooth, because otherwise that's going to be Spider-Man. He's got a big head here, and then the one thing that we like about Venom is he's got the big mouth, right? So we're going to make him smile just a little bit. Then make sure when you're drawing teeth that they're all different size and shapes, right? Take a look at the inside of your dog's mouth or any animals, and don't make them perfect.
I hate perfect teeth on monsters. They don't go to dentists. And then the thing that makes him better than Spider-Man is that he's big. As long as you get the big eyes and you get the cool teeth and the tongue in there and you make him big like the Hulk, you can get there pretty quickly. Venom is a complete and utter happy accident. Why? Because when I was taking over Amazing Spider-Man, Spider-Man was in the black costume and I didn't like it. Put him back in the red and blue costume. What if I take the costume off the dude, put it on something else, I'll give you some drawings. Those drawings ended up being what we now know as the look of Venom. At Comic Steve, what is the Marvel method? And the Marvel method, what he's talking about was, for years and years, the writers would only give an outline of what they wanted the pages to look like to the artist. I would then have to interpret a couple of pages of outline and turn those into 20 pages, which is basically how Stan Lee did it, which is where the Marvel method came from. You have 5 people working on a comic book. You have the writer, obviously, is the one that comes up with the storyline and will eventually put the words into the character's mouth. The penciler is the person who, as you can imagine, has a pencil, takes blank paper, and is the one that is responsible for all the drawings. The inker then is the one that applies black ink. The colorist then, as you can imagine, comes in, adds some cool colors, because that in black and white might not be quite as sexy. Then the letterer then takes the script and then comes in and puts all those word balloons and all those captions. And when all 5 of those people touch the page, you end up with a complete comic book. At Systems, Emanos asks, how do people write for comics? Is it full-on novel, just keywords and descriptions, or straight-up improvisation? Most writers write full scripts. They give you basically how many panels they want on it, and that's basically how many different drawings they want on a page. They give you the dialogue, they give you the captions, and then they give you descriptions of what they want inside each one of those drawings. They're essentially writing and directing. I think you should give way more freedom to the artist. So when I'm writing, I just give descriptive stuff. I'll give you an example. I got 3 pages. You have 2 cops are in their office. They're talking about a case. At the end of that 3-page, I need one of the cops to be mad at his partner. Do I care, personally, whether in those 3 pages the 2 cops get mad at each other in the first page at the beginning, and then they're mad with each other at the very end, or if they're actually doing a good thing for 2.5 pages, and then near the end, one of the guys says something about the other guy's mama, and he goes, screw you, and then he walks out and he slams the door. Do I care? I do not. Admittedly, ask how the do comic book writers keep up with their continuity? Let's define what comic book continuity is. Basically, every time you come out with an issue, you're laying another sort of stone on a pathway, right? And so you can't contradict something that had previously been written unless you give a reason for it. I'll let you in on a little secret. Spawn, he's got a costume, and the costume, it's alive and it moves and it morphs. It wasn't actually alive on issue number 1. At least in my head, it wasn't alive. I was drawing my first issue of Spawn, and I was putting like leg packs on him and putting some spikes on him, and then somebody wrote a letter saying, Todd, how come on page 4 the leg pack is on the left leg, and on page 9 the pack is on the right leg, and he used to have 3 spikes, now he has 4 spikes. Confronted with this criticism, you have 2 choices. You either say, sorry, up, or you take the other one, which is what I did, which is, that's because the costume is alive. And if anybody ever asks, I go, costume's alive. It's always morphing. It's never the same. Where when you're doing Thor and Spider-Man and Batman, you have to actually nail it from panel to panel. Not all Spawny here. At Dukaloops asks, on a scale of 1 to 10, how much would I regret reading Spider-Man Torment? If you go and read Spider-Man Torment, Spider-Man number 1 was the biggest selling comic book, still is to this day, for a single creator. Is it my best writing? No. Is it a cool read? I don't know, I think so. Spider-Man Torment, just to give some context, is the first story I ever wrote when I became a writer on Spider-Man. Todd, the artist, who was the penciler and the inker, had been doing this for about 5 or 6, 7 years. I wasn't a writer in those first 6 years. I was starting to do some innovations on Spider-Man. It's literally what sort of made my career over at Marvel Comic Book. When he put the costume on, he was a bug to me. And so I made big eyes, I gave him way more webs on his costume, I reinvented his webbings, I put him in these freakish positions. He was a rubbery guy. When they tried to do the first Spider-Man movie, Sam Raimi, who directed it,
They couldn't emulate those poses. They had all my artwork, they couldn't emulate it because I wasn't paying attention to anatomy. I just was going for the cool factor. At Comic Central asked, in comics historically, characters are often binary. Evil or angelic, on or off, good or bad. How does the anti-hero archetype change the game? I'm gonna tell you a character I think is boring to me, Superman, and here's why. He's perfect. He says everything right. Oh, and by the way, he has the power to spin planets on his finger, and he's a Boy Scout. The characters I always liked were the ones that were flawed. We think that being a hero automatically makes you good. I don't. I think it's the decisions along the journey that are way, way more interesting. I have a character called Spawn. He is a completely flawed man. He lets his emotions get the better of him at times. He does things that he regrets afterwards. Will he ever figure it out? I don't know. I hope I never have to write the last issue of my character. At Dylan Jaw 77545989. His question is actually shorter than his name. What gave you the inspiration for Spawn? I was just starting to date my girlfriend, who's now my wife, and I just thought that having a hero come back for love instead of revenge would be a cool idea. I created him when I was 16. Put him in my portfolio, went to school, ended up getting a job at Marvel, and years later, in 1992, when I was almost 30, pulled him out of my portfolio, and the first issue of Spawn came out. I never gave Spawn idea away to either Marvel or DC when I was working for them. I saved them until the proper time. At Slade_last asks, not a big comic guy, why is Batman a fascist? And how did Frank Miller contribute to this? He's not a fascist, that dude's a badass. Go Bruce. I actually get Bruce Wayne. He knows that there are bad people out there and that they basically pick on innocent people that are basically less powerful than them. I'm gonna come up with a black costume. I'm gonna go scare the shit out of those bad guys. If you like the Batman movies today, you can thank Frank Miller. He did a twist on a character that I thought had gotten stale, and so did he. And he just basically messed with the icon. And sometimes that's what you need to do. Every now and then you just need to shake the cage and let people see something a little bit different. At Nick Wetmore, which comic covers will always catch your eye and you can't help yourself to comment about on social media? I try to basically just make it so that what I call the 3-second rule, I can just do a drawing, get my mom, go, Mom, 1, 2, 3, what did you see? She should be able to say, it looked like a person was jumping or flying over a city. And if she gets that basic information, then the clarity of the image is what I basically need. One of the covers I did that a lot of people seem to like is Hulk 340. Wolverine was in it and he's screaming, the camera's on Wolverine's face, and he's got his blades up, and I made his blades, instead of spikes, I made them fat, almost like butcher knives. And then reflected in the knives was a screaming Hulk. I thought it was an okay cover. I didn't think... Това между другото, ако сте гледали новия Deadpool, има като референс, да. It was my best. Years later, they did a voting on Marvel's website for the all-time best comic book covers ever in the history of Marvel. It was voted #1. At Scott Noble asked, I was thinking about Martin Scorsese's comment where he said Marvel films are not cinema. And I must beg the question, can comic books be considered a form of literature? Of course. What are we talking about? Here's what comic books are. The combination of words and pictures. If you don't think the comic books are literature or art, don't consume them. Go and find something else, but please step to the side because somebody behind you might think they are, and we need them to come to the party. So, here's the easy answer. Martin, you don't like them, don't go. The people who do like it will go. Flyfox Pro asks, who are some of your biggest comic book inspirations, specifically as they are reflected in your art? Jack Kirby, just because, again, I don't draw like him, but his storytelling was big and bombastic. John Byrne for the way that he basically did some of his action. Gil Kane was a guy who, when he hit somebody, man, it felt like you were getting shot out of a cannon. George Perez, he would draw machinery that still to this day stuns me. Marshall Rogers, some of the coolest capes I ever saw. All these people, you put them, a little bit of those influences in a blender, pour it out, and that becomes Todd McFarlane's style. But it really is using ingredients that pre-existed, I think, from all the people that I grew up on. At Hunt 5051,
How was it like working with Stan Lee? Stan Lee, for hopefully only 2 of you out there that don't know, is the one that basically co-created almost every single Marvel character that you've ever heard of. The Stan Lee that you saw in person, that big gregarious guy, Excelsior, he's the exact same dude. He would hand it over to the artist and the other people on the team, and he would say, go, I'm going to give you a germ of an idea. You go and do your thing. He was a good man. We all miss him. At Figure of the Day asked, what is the most important feature on an action figure? Detail, articulation, arm to stretch in the next week. For lots of people who collect action figures, movement matters. Can my figure move? Here's what most toys look like when my company began, McFarlane Toys. They had 5 movements. One was a head, one was an arm, right here. Nothing else moved, just the shoulder. This character right now not only has way more detail, is bigger than those toys were when I started, but it has 32 moving parts. The other ones had 5. After I broke into the toy business, I understand why toys are made a certain way. They're maximizing their margins of profit. At Harold_Magnus, back in February 1st, 1992, 3 friends called Todd McFarlane, Jim Lee, and Rob Liefeld founded a little independent comic book company called Image Comics. Have you ever heard about it? Yes, I have. I'm one of the co-founders of it. We all were working at Marvel comic books, and we were sort of the elite artists at that time. We left, started Image Comic Books. What we were just trying to do was come up with a way of doing business in the comic book industry that would make more sense to us. And so the biggest piece of it was all of us got to own our own ideas. When you're doing Batman, when you're doing Superman, when you're doing Spider-Man, although you can have as much fun as you want, you don't have any rights into those stories. At Jellyfish_GS, so if I want to get into comic books or graphic novels, where do I start? On the superhero front, it depends. If you like big fantasy, I would go with maybe some of the team books. If you like sort of urban, grittier stuff, I'd go with Batman, Daredevil, even something like Spawn, The Walking Dead. Basically a zombie book. It's really about the human condition. Go in that comic book store, tell the person working at the front what your personal tastes are, and I promise you there's a book that is in that store that's for you. So those are all the questions today. Thanks for watching. Това е. Между другото, интересна история за Walking Dead. Робърт Хъртман, който е създателя на Invincible, всъщност в момента е един от партньорите в Image, но когато си е пичвал идеята за Walking Dead, тогава хората не се го искали, защото е казвал, просто съм казвал, това е зомби книга, никой не го харесва. Но интересното, което е направил, че реално е излъгал и е казал, че по-нататък всъщност се оказва, че идват и някакви извънземни, които всъщност са причината за зомби апокалипсите и някакви такива неща. Това естествено, който е гледал и сериала и комикса, е супер голямата лъжа и когато се е случвало по-нататък, вече взели са го и идва тогава редактора му и казва, какво става с извънземни? Няма извънземни, сори. Просто излагахте, за да може да влезе. Но пък сами знаете, че в момента Walking Dead е, може би, огромно. То е навсякъде. Не само сериал, не само комикс, всякакви играчки, игри и така нататък. Добре, ами за днес толкова. В петък ще гледаме който иска филмче. По-нататък вече ще почнем. Мисля да ви всеки петък да ви пускам по някакъв документален филм, който е свързан с дали с художник, дали с организация, дали така, просто да се обогатите рейнджа на знания около тази сфера. Но ако има някой, който иска да си сподели историята в момента, когато сме така всички, имаме време, реално не ви гоня, може да си останете. Сорчите не влезе така. Но да, някой с него той така си е споделял историята, но не на толкова много хора. Моята история, сега вече се доумя дали
Тоест не мога да вържа края. Тоест какъв е смисъл на цялото нещо. Хубаво има куче, което... Ами хубаво е, че имаш много време да мислиш, но и в същия момент не. Твоята история какво беше? Припомни на всички. Така, моята история беше за постаполитичен свят, където роботи са взели един вид хората. Нещо се рождае, че хората са били с такова клише. Няма вече хора или са да, има хора, да останки са и има едно куче. Кучето е главният герой. И то кара да търси своя стопанин, докато го намери среща с други хора. И то смята, че хората не са добри, защото те е свикнало на своя стопанин. Обаче вижда, че има тези грешки, като сенс, грид, лъст, всякакви в хората. Да. И това беше просто да покаже грозното в хората, обаче смисъла накрая какво беше, как се развива, не съм го усъвършенствал, съм го навързал. Окей. Някой да му помогне? Като край ли? Да. Или като нещо допълнително. Това е идеята. Може би осълство може да дойде. Може да са много стопайни си, да го насочи на където да търси. В крайна сметка завършика е важен. Да се намерят хепи. Това е кучето на Исус. Се намират на кръма. Какъв точно куче е? Като рисунки? Какво мислиш? Да съм правил нещо и да... Ами, главният герой ще е кучето. Например, аз си представям за твоето табло, не само кучето, но мога да направиш няколко работа. Да, то беше идеята да нарисувам кучето в чил, някаква физиономия, агресирано, как е отхапал ръката на робота, мисли в ръката, в устата и други сцени, където вече е в някакъв екшън. Може да гризи ръката. Точно това е. Аз си го представям като действието ти да се развива в точно този период, където вече роботите са превзели хората, но кучето допреди това е живяло през стопанина си, нали така? Да. Обаче има този транзишън момент, където отива при роботите. Роботите вече са главното население на Земята. И го дава, има два перспектива, мога да направиш така, където е било щастливо с стопанина си и сега в момента как е. И по едно време просто решава, че не се кефи вече на работите, защото те реално се окажа, че са някакви супер ленк, ужасни, гадни. И оттам може да изходиш също. И в крайна сметка самият ти комикс да е просто едно journey, където той търси стопанина си. Да няма нищо по... Може да го направиш да е със екшън, може да се случват някакви неща. Която ми се твърди беше кучето да има скафандър. Аз викам, защо за Бога кучето ще има скафандър? Въздуха някакси замърсен. И че роботите всъщност са пацак някакси въздуха са го замърсили. Може да са продължили индустрията. Трябва да се включи Ако се сещаш матрицата, всъщност там хората всъщност като последен ласт резорт бяха гръмнали нещо, за да създадат облаци около Слънцето, около планетата или нещо подобно. Беше така цяло да затъмнят, защото роботите се захранваха от Слънцето. Обаче и това не проработило, нали? Но може да го обърнеш по някакъв такъв начин. Защото реално всъщност това да ти е спина на цялата работа, че кучето през цялото време си мисля, че роботите са унищожили хората, но реално че хората са само унищожили себе си. Примерно. Така, някой друг? Кита? Аз имам да почвам предистория за героят, но... Предистория? Ами, защото... Ти го мислиш вече на Холивуд, на 3 филма? Ами, защото в началото героинята ми е нормален човек. Не е нормален човек. Той има ли нормални хора?
Ами, накратко, още се чудя за някои неща, защото трябва да ми се натъмни като период, в който се развива цялото нещо. За сега е в нещо като 19 век. Алтернативна история за 19 век къде? Нещо като Франция си представя в Европа, но не мога да го нарека точно в Франция, защото е алтернативна вселена. Нали, случват се някакви странни неща. Монархия си представям и съответното момиче е последно дете на монарха и е родено с много физически проблеми, увреждания. Изглежда зле, има проблеми. Не може да... Примерно, да. И не може, примерно, да се движи добре, не може да спортува, не може да рисува, има проблеми с ръцете, с краката, с движението. Единственото, което може е да учи. И докато нейните брати и сестри се занимават с такива аристократични неща, тя е тъжна и става все по-тъжна за годините и набляга на науката, учи усъвършенства се върху себе си, заедно с един учен, който... Ментор. Да. Двамата започват. Тя първо има желание да... Нейните тързания, нали, относно това, че саката и такива неща, да помага на животни и да им прави протези, да се опитва да мисли как може да възстанови целостта на едно живо същество. И постепенно тази мания започва да я обсема, започва да мрази много хората, започва да обича животните, започва да мисли за себе си как иска да стане перфектна и започва да се прави постепенно, примерно да се смени едната. И така, да. И в един момент това ще прерасне до, тя ще порасне, ще стане голяма жена. Семейството им не възприема това, което се случва с нея и в началото се искат да изгонят, да я започнат някъде. Просто трябва да измисля точно как да остане в бъдеще, защото тук идеята ми е този учен да е много важен човек на баща и нещо да се случи, той да убеди да остане. Това трябва да го измисля. Да, чела ли си случайно да го нарека Chronicles? Не. Прочети първата книга. Добре. Ще да кажа, може да даде идеи. За да запазиш в двореца, да кажем, те да не са искали да я заточат, но да направят нещо подобно на желязната маска, където реално го вкарват в килия и слагат... Може и така, защото идеята ми е накрая да направи преврат и тя да завземе властта. И да се получи такава антиутопична вселена, в която хората трябва да станат киборги, за да може да не им трябва храна, да... Нова индустрия, нали, Аз си мисля, че според мен трябва да я изгонят и да изгонят от двореца и точно това да направи преврата, за да свали баща си. Ако отиде някъде другаде и примерно почне да събира някакъв вид култ фалоинг, ако не разбираш. Да, това ми е много целият knowledge този може... Аз си го представям така. Случва се тази история, но идва един момент, в който не могат да я понасят вече и я гонят, преди да стане по-голема. След като я изгонват, тя успява с помощта на някой, може би доктора, да направят някъде някаква лаборатория, където там да се поправи себе си, до такава степен, че вече не изглежда като себе си. Да почне някакъв преврат, нещо се случва, където баща и да почне да откачва, естествено, защото се случват безредици. И до последно да не знае, че е да, че е тя. Да. А другото, което искам да загадна като история е с учена, самият учен, защото той в началото ще изпомага. Той ще, малко ще приема като собствено дете. Мисля, че е добре да го убиеш. Добре. Не, защото да има някаква мотивация, защото реално тя... това, че я гонят, не мисля, че е достатъчна мотивация да го върне на баща си. Може би бащата може да го убие. Реално, може би ще е по-готино, че реално учени е повече баща от истинския баща. Да, това да е достатъчна мотивация да...
Какво е отношението на родителите към нея, при положение, че тя е толкова вредна? По-скоро тя е малко като затворена в нея, че там дадения учител и да се отдаде за живота. Според мен точно това. Трябва да игнори просто по едно време да и писни на тях да им писни от нея и да я изгоня. А те като цяло аз планирам да я мразят, защото тя нали е... Да, няма смисъл. Малко да, те са зли аристократи. Освен баща и просто не му пука към нея. Мислиш, така би се развива добре историята. В смисъл, и реално може да го разкажеш. Защото все пак не забравяйте, че това, което ще го направим втория семестър, са 3-4 страници на човек, който трябва да разкаже някаква история, да е кратка и да може от началото до края да се случи нещо. Хубаво е да имаш продължение. Естествено, ако много ти харесва историята, може да се развие в няколко броя. Но е хубаво да знаеш какво ще направиш тези 4 страници, за да е завършено. Да, предполагам, че да има някакъв съспенс, ако искаш да продължиш с историята, реално хората да си кажат, какво се случва, искам да го видя продължение. Затова много неща могат да се размислят, но също и трябва да има някакъв лимит на тези 4 страници. Ще късно епизод, че си го. Но мисля, че е добра идея. Има за какво да се мисли. Юли? Някой? Няма? Ти нещо измисли? Да, ама не и цяла история. Не дай, ще ти помогна да стане цяла история. Каква е нашата идеята? Исках да е... Basic концепт. Ще е безсмъртна със сигурност, искам да убива и да привлича мъжа. Така да оцелява всъщност, така да се поддържа жив. Да. А на нея харесва ли това или не харесва? Ще го чуп да я харесва. Исках да й се разтваря гръдния кош, така да ми помогна мъжа. Значи ти говори някакво хора. Не е хора. Не е ли хора? Добре, ти е хора. Нещо по-имам да идея как ще изглежда. Окей. Безсмъртна. Да. Обаче, когато... Как е станало безсмъртна? Това не мога да измисля. И какво трябва да прави? Проклятие? Да живее. Да яде мъже? Да хапва мъже. Мисля, че... Може да я направиш като дух, може да я направиш, че е изстрадала от някаква любов и отишла да се самоубие и сега ще го връща на другите. Искам някакво проклятие. Просто да е може да е просто тип... Да, си я сега, да. Тип сделка с дявола. И аз това си мисля. Но може да не е дявола. Пречакаме жертва. В смисъл, реално тя просто да е някаква, която е, как се казваше, да обича себе си и да не искаш да умираш и да остаряваш и да си вечно красив. Обаче пък от другата страна да има този... Исках да е по-случайно, без тя да го иска в началото, изведнъж като станало и да я харесва. Да, това със сигурност трябва да е. Но тя, според мен, трябва да изходиш от тази точка и също, когато рисувате или по-скоро правите история с безсмъртни и със сигурност трябва да има някакъв таймлапс. Как ти почва историята, да е нещо примерно 18 век Франция, нещо много сигнификантно. И вече как скачаме примерно в днешно време Нью Йорк. За да може и самия зрител да разбере какво се случва, защото не само визуално, не само с текст, но и визуално. Но да, и това звучи много добре. Аз си мисля за... Ти
чувствах естествено, наистина не е точно сделка с дявола, просто може би някаква вещица. Може да се изглежда аз това ще кажа, че е на преношение някакво, обаче не е тръгнало пред хората и тя се дава. Трябва да има някаква причина този герой да е такъв какъвто е. И естествено такъв ще е края. Но като за начало е добре, нали? За 4 страници може да стане доста добра история от това. С класическият обикновен. Няма да уверя. Не си уверя главния герой. Но да, като за начало, мисля, че имаш структурата за кратка история. Нали, за това, което ще правим в края на семестъра и героя. Вече само просто трябва да си разработи героя, как да изглежда. Да е нещо, в смисъл да се отличава от другите, понеже няма да е рица в броня или в някакво чудовище точно. Точно е, да. Може би по начина, на който се облича, по начина, на който изглежда, по начина, на който се облича. Тези неща. Окей. Добре. Някой друг? Ти какво стана с твоята? Историята вече е написана, за мен само сюжета трябва да го направим. Перфектно, другия път ще прочетем. В момента тези неща, които ги говорим, с хората, които ги изговорихме, спокойно може да си напишете тази кратка история, за която говорих, което да ви се маха от главата. Защото реално това е най-лесното, по-трудното е просто да си нарисувате концепта. Но повечето хора, които чухме, изключително Явора, въпреки че нямаше много идея, но всъщност има. Така че... Аз имах предвид, че историята вече е написана, защото моето е историческо, но пък сюжета имам да го правя те първа. Главната ми идея е, че е история за патриарха Тими, която е преразказана от Григорий Цандов. Нещо малко, нещо, което да е как реално Търново падна. Тоест Баязит как идва, как се опитва да усмири народа, но реално Търново и Търновли имат високо боен дух, докато вече не се пречупи обсадата. Значи, фактически, реално мислиш ли за 4 страници? Да разкажеш това. Щом в Википедия има буквално 2 абзаца, значи мисля, че доста бързо ще свърши даже. Добре. Не, твоето определено звучи доста готино. Въпросът е, което ме притеснява не само с изпълнението, защото това, което казваш, звучи като доста фигури, доста хора, масов бой, война. Не, аз всъщност точно, понеже искам да вкарам реално какво наистина се е случило, гледам да е възможно най-близко до изворите ми. В този случай не е описано как е паднал Великотърновск, но че е паднал. Тоест... Само че е паднал. Да. Самото нещо ще бъде не толкова за самата битка, даже битката ще бъде може би най-малката част, а пък иначе главното нещо ще бъде всъщност как патриарха дава надежда, как с вяра и с буквално любов се опитва хем да, даже и след обсадата, вече след като бива града вече бива предаден на Баязит, как патриарха пак се опитва да осмели така, че да не изгори целият град. А реално единствените, които биват заклани са точно
неразбралите боляри, които си мислят, че понеже са богати, те ще се отърват от цялото нещо. Ясно. Ами, за да мога да ти помогна, може би трябва да се върна малко прочита по история. Ами, много е трудно да се намират извори точно за това. Изненадващо е това най-непознатата част от нашата история, която аз съм виждал. Даже мисля, че историята за Кобрат и първата в България е доста по-добре подробно написано от това. Добре, звучи страшно интересно. Искам да го видя. Но вече за втория семестър ще трябва да помислиш наистина как с лимитирано пространство да го разказваш това нещо. Дали ще е много диалог хеви, със сигурност, може би. Повече, това ще бъде. Ще видя как с някакъв тип илюстрации, не толкова, нали... Просто да е самият патриарх, както и разказва историята на нещо такова. Ами, или разказваме през Григорий Цангов, неговия ученик. Да, през неговото фантазия на този Григорий. Да, определено, защото трябва да пишеш доста вече. Подготвям се, може би 1-2 години вече. Супер. Добре. Най-накрая ще мога да свърша. Окей. Някой друг има ли идея да запне? Нямаш? Никакъв концерт? Добре. Ще трябва да седнем на си. Ти можеш да разкажеш твоята история. Да. И то по принцип първото нещо, което написах, беше романа. Накратко един адвокат дава ти задача да проучва някаква шейди фирма за оръжия, да ги съдят, да спечелят, но влиза твърде навътре и да отвличат. И тя се събужда, направите на киборг и се събужда благодарение на изкуствен интелект, бък в изкуствения интелект. Се събужда в една стаята, избита с хора. И сега е моралният компас да ги затвори, но цялото нещо е философско, защото тя е била адвокат, вижда всичко малко в различни цветове на сило, изведнъж е работи цялото и мислене и начин на живота е обърнат. Като цяло исках просто да рисувам някакви битки с живота. Но това ще видим как ще стане. Окей. Сега. Много киборги се събраха за тази година. Не, аз мисля, че е напълно нормално повечето хора отиват на sci-fi тематика. То sci-fi, нали, общо казано, нали, фантастика и всякакви... Не, защото в момента нашата игра ще се върчи около това. Да. Но за нейната тема, примерно аз, което мога да ти препоръчам, че не те виждам. AI, бъга на AI, всъщност като се буди, според мен ще е яко да са двамата заедно в едно тяло. В смисъл AI да й говори. Нещо като синя бръмба? Като... Да, нещо такова. Има един филм... Също да раздвоение на личността. Забравих как се казваше. Upgrade. Да ще спори със себе си ментали. Ами не точно със себе си, защото AI ще е тотално друга ентити, което реално... Нещо като Parasite. Не знам дали си гледали Parasite. Манга ли беше повече? Аниме, да. Реално паразита не може да го погълне напълно и става двама. Или малко като Ами, да. Не, то може да извличаме от всякъде. Да, и Джеки Хайд става. Upgrade е доста готин филм. Там един парализиран, мисля, че беше... Забравих точно какво му се случваше, някакъв инцидент. Слагат му някакъв чип
в гръбнака, който реално, нали, да го накара пак да ходи. Но също се оказва, че изкуствен интелект почва да му говори. И там му откача, мисля, че защото мога да управлява на фона. Нещо такова ставаше. И съби между него. Мисля, отпуска се такъв и буквално изкуствен интелект го управлява. Мога го гледате. Аз даже си го пускам. Но нещо такова, да. Мисля. И самата корпорация, която е направила случая, който ги съди, да са точно за съмнение с експерименти за хора. Оттам вече да изходиш и всъщност да се окаже, че е вярно, наистина експериментират с хора и правят нерегламентирани войници, които после продават на едиси къде за частни армии, примерно, нещо такова. И тя да се окаже един от тези хора. Може самата фирма за оръжие да има частна армия. Точно не е регламентирано. Да, и реално да прави войни, както в момента в Африка. И ако не е правилен, ако не е този свят. Някаква друга. Да сваля правителство. Звучи интересно. Може да се намери още като нея. Имаш манджа. Да намери още като нея. Добре, няма да ви задържам повече. 6 часа станат и ще не изгоняте. Следващия пак, 4 пак. И пак ви казвам, най-важното отидете и си вземете рамки, защото намалението ще пропуснете промоцията. 2 декември. Първи. А какъв е шансът да свърши на личността? Не, ще заредят. Те зареждат постоянно. До кога е промоцията? 2 декември. 2 декември. Благодаря. Всичко от днес ще бъде качено в страницата. Съветвам ви да прочетете. Дали ми дам зарядното телефон? Айде, гушкай. Виж сега. До. Чао. Тук някой забравя да има. Ти ли си? Оставих си го. Разпределили ли си работата или всеки ще прави всеки? Всяка. Което не съветвам да е така. Съветвам да си разделите нещата. Да, има да го правим заради това малко не са почти, има доста разговори, да има Добре, така ще го измислим. Добре, чао. Или експрес. Така и така. Но е много полезно. Хубаво, да. Много лека вечер. Айде, чао. Bye.